Днеска ще играем CS с моя приятел Дейвид. Днеска ще разцепваме малко CS. Както гледате, ето го! Какъв кил! Направо смазах главата. Ето го. Надявам се да ви хареса клипа и абонирайте се и ще поставя линк към играта и ако може палец нагоре. Казаха 13. Бързо, защото има в секунди, където там се сгорява. Искаш цяла... Да, имаме 2 минути. Добре, само ларк. Чакай, ето. Само ти ли да му... Пака, you bitches. Както гледате, му биха няма да правя клипа много дълъг. Ще го правя малко по-къс. Да не ме хейтнат. Само ларк. Хартли, ларкни. Сега ще изгубя звънката. What the fuck? Маниш не вижда. Не, фак! Край обима. Не обима просто, ти баси нова си. Не имам хардвер. Хора, сега го виждам по страниците, знаете. Пи. Той ви лъжи, няма хак. Както гледате, ще го цапна. Да знам само як. Само як да има. Не, аз къде отивам? Чакай, че си на един живот. Просто бях на малко живот, хора, какво искате? На колко беше на едно? Доста е добър към играта. Да ви кажа също, че постоянно играе. Не видим пистолет, сега ще се взема, брат. Брат, няма да си го вземеш. Та убия или път тогава ще го вземеш. Най-после. Кой ти дам? Брат, ни давам с... Надявам се да ви хареса клипа. Ни дава с щит, за кой даваш с щит, бе? Не знам. Ми пише, че ни дава с... Повече от 5 минути няма да прави клипа. Не си бе. Човек. Утре може да има стрим към 8 часа или 7. Както аз ще реша. Но малко не остана. Леко, как го взе? What the fuck say? Happy. Бе, на земята ти са. Отгоре главата ти са само. И сега земята никам. 2 на 4. Кой имам 2? Да, ти. Чакай, че се сбърка. Той взе МК и това не е честно. Кажи, че ми е любимия пистолет. Да, МК-та му е любимия пистолет. Ето, биме. Просто съм много добър в CS. Също ще правя клипове на Майнкрафт, на Лига и на още други. Ако искате да играя някаква друга игра, пишете в коментарите. Може да играем Egg Wars. Да, Egg Wars. С няколко момчета, може да играем Egg Да. Wars.
Само ярд, брат. Само ярд. Милиард. Не бе, само ярд. Какво не е, бе? Ти откъде знаеш, че аз обикалям? Да, бе. Защото ще се стани, трябва. Ай, стигам да бъда. Ти просто си ужас, разбираш ли? Стигам да бъда, защото ми бъда. Седно. Щеш някой да влезе, но се отказаха. Който иска да играе в този сървър, ще пратя сървъра. Ще сложа долу сървъра. И ако искате, влизайте, играйте. Хубав е сървъра. Ще правя... По-точно ще си закупа от Steam. Не знам как се нарича там. Новата CS ли, не знам там каква е. Ще закупа играта и сам на нея ще играя. Маха, 9-2. С 7 точки ме водиш. Да. Сега ще те направя на кайма. Ти, айде излез. Излязахте. Видя ли направихте? И просто хора, това е ужас. Не, като ме набиеш лева. И мисля да приключвам този клип до тук. Надявам се да ви е харесал. И довиждане от мене. Абонирайте се ако искате и дайте лайк нагоре. Довиждане.